Здравейте хора, това видео ще опитаме новия хак, най-новия обаче, ето този. Червения, който аз му го купих. Да, по-скоро аз го помолих да го снимам на видео. Обаче аз не съм го опитвал, тая е чисто новия. Как се кой е това? Джели гърц, да знам. Сега ще видим, да седнем на пейка. Не казвай лета пак, не казвай. Аз трябва да си го опитаме да си кажа мнението за хак. Нека и аз го кажа. Нао. Значи хора, има вкусна сок вишна от ресторант Южен Полъх. Добре. Ще ми държиш ли ма снимаш? Да. Хора, ето отваряме хака. Разгиле, отвори го. Да. Чакайте, че ето и... Да е бав шибания хак. Сега първо да го помиришем. Мирише на... Я, дай. Мирише на череша, брат. Мирише на череша. Сега ще го опитаме тик-так. И ще ви кажа мнението ми за този хак. 3, 1, 2, 3. 3, 2, 1. 3, 1, 2. Какво? Това е много хубаво. Казах ти, нали, на вишно сок вишна от ресторант Южен Полъх. Вишна, някаква вишна смесено с череша. Златния също е хубав. Белия. Но ето ми е любим. Този е най-якия от всички, който ти не си първал всичките. Да, има това си е най-як, от който съм опитвал от всички. Като старите. Хора, черния хак стария е ужасен. Да. Хора, това беше от нас. Да. Можем да го пиш. Подарявам, искаш ли да ти направя подарък? Какъв? Не, вече си пил от него. И какво? Дай го на Сотяна. Искаш ли да? Добре. Хора, това беше. Няма да ви харесва, ако така пръскате лайка, вдигнете за канала и... Няма да, може би... Да. Не. И... Чао. Мнението ми за то хак е готин. 8 от 10. 10 от 10. Да.